Аз Мани и днес ще ви покажа къде съм тук. Това е Сенеморец. Тук има още стаи, но няма да ви покажа. Тук е стаята. Това е вратата де. Има гардероб. Телевизор. Това е огледалото. И ето го и братовчет ми. Аз ще спа с него. И ще такова... Ще си правим каквото искаме. Не, а тук съм с братовчет ми, другия ми братовчет, малкия, Леля ми и Слава ми. Тук има кърпички, парфюма ми, четката ми и едно дистанционно. Чакайте, сега ще ви покажа банята. Ето е банята, но няма да влизам в нея, защото е мокра. Аз знам да телефон на майка ми. Ето е банята. Да, там има четка, огледало. И тук има сапун, туалет хартия, още. Тук има един прозорец. Това е на братовчет ми леглото, това е моето легло. Тук имам багажа ми, вентилатора и тук има кружки. И още една кружка. И се надявам да очаквайте нови клипчета с братовчет ми. С приятелката ми Александра. Ето го братовчет ми. Сега гледаме детско. Да, вижда се така, защото... Кажи нещо на камерата. Какво правите? Така и съм с моя приятел Тигър, че съм да го стигна. Да. Да, това е негови приятел Тигърчо. Опа, забравих да извися. Значи, трябва да проверя обаче откъде са цъкат големите лампи. Благодаря, Грен. Нямаше да получим съобщението без твоята помощ. Чакайте сега. Да видим. Къде има? Да. Ето тук. Ето тук в тази стая са малкият братовчет, Слака ми и Лен ми. Тук има една навеса. И тук е вратата. Тук има едно столче. Вътре е хладилника. И това съм аз. Какво ще правим? Не знам. Сега ще измислим нещо да правим. И ще гледам детско. Да, това беше всичко от мен. Надявам се клипа да ви е харесал. И ако е така, дайте палец нагоре. Абонирайте се за канала ми. Но какво, наистина ще го качиш? Да. Айде. Чао!